Часът е 6:06 минути, а мястото – голямо Конарско шосе. Два тира с извънгабаритен товар поемат към Русе. Тежковозите превозват материали, които са за хранително вкусова промишленост от България, износа за Западна Европа. Отиваме да ги чакаме на втория им завой, точно преди да излязат за Войводиново, но удряме на камък. Връщаме се обратно, спрели са на прелеза на Карловско шосе. При преминаване на ЖП прелези с такива конструкции, обикновено рисково е малкото разстояние между жиците и товара и поради опасност от образуване на волтова дъга, съответно се съгласува с ЖП инфраструктурата, идват техни екипи, които изключват високото напрежение, за да може да преминем безпрепятствено. В момента очакваме точно екип на ЖП инфраструктурата да дойде, да изключи напрежението и съответно да преминем през прелеза. След 40-минутно чакане тировете поемат по своя път към Русе. До там ще се придвижват 5 дена. В Русе трябва да ги претовариме на, съответно на кораби и да заминат за Западна Европа по реката. Крайната дестинация е Белгия, а за преноса на товара отговарят 20 души, сред които 4 гръцки шофьори и полицейският ескорт. И докато тировете потегляха, органите на реда бяха отцепили района.